година, така че наистина беше доста оспорвано. Трето място iHouse. Проект iHouse. Това, ако не се лъжа, е един от най-младите ни участници. Насам. Браво. Да. Някой ден бъдеш стъдия? Следващият проект, класиран на второ място в младша възрастова група, Braille Book. Гледай насам първо. Първо насам, после... Супер. Поздравления. Оп, тук държи ни се скараха. Слушаме. Първо място. Cable Undefined проект. Поздравления. Продължаваме с старшата възрастова категория в иновативни решения хардуер, като на трето място са класирани Робин да RoboArm. Айде, че ще я дадем на друг, ако не следните. Тези колежки, те са от колата работчика, право на тях. Гордеем се. Те не са вярвали? Къде си стигнахте? Широки усмивки. На второ място, старша възрастова група са AI роботизирана ръка. Бъдеш член на клуба по работчика, надявам се. И завършваме с първо място в тази категория с проектът SpiderBot. Хайде, Яворе. Так, може би видите на втория етаж да се качат. Те така за повече драматичност, докато ги изчакаме да слезнем. Ясно. Поздравления. Нека благодарим на доцент Христов и го изпратим сега. И продължаваме към категорията иновативни решения софтуерни проекти, като тук наградата ще бъде вършена от председателя на клуба по роботика Денис Исметов. Тъй като в тази категория имахме най-малко конкуренция, явно всички тук си падате по хардуера, имаме и специална награда, нямаме първо, второ и трето място. И тази награда е за... Неговото име е... Той се казва... Отборът СГИБ.
журили имена, моля. Така, и може да благодарим на... Благодарим. Преминаваме към следващата категория, състезателна. Това е всъщност нова за Дните на роботиката и за България. Това е ралито състезание. Управляеми. Тук наградите ще бъдат връчени от Светослав Илиев и Алекс Новков. На трето място младша възрастова група Петю. Робота Петю. Тук ли е? Може би ги няма. Добре, ще им се предаде наградата. Второ място. Младша възрастова група. Моя грешка, извинявам се. Може ли да кажеш само? Нанесъл съм на грешно място резултатите. На трето място, то за това никой не се появи. ПГЕ Рейсинг. Така, следващото второ място е всъщност за Суики Robots. Суиско, добре. Защото аз Суиски щях да кажа и за това. Един поглед на сам всички. Благодарим. Съответно, преминаваме към първо място. Пак да го видя само. Рали ПГЕ. Благодарим на журито. Преминаваме към следващата категория. Всъщност то не е категория, ми направление. Най-впечатляващ дизайн. Много коронки видяхме, много роботчета. Съответно сега ще поканя Ралица да връчи наградата за дизайн. Точно така. И първата награда отива при Механо 1. Комисията най-много харесва това роботче. Ама донесете и робота с вас. О, има и изискване тук. Без робот... Само да не е разглобен вече. За който даваме награда. О, те са го прибрали. Ако сте го прибрали, освете. А, така. Поздравления отново за дизайна. Следващият робот, който беше класиран... Много награди взехте, обаче ти се встрани гледа. Robo Makers. Robo Makers тук ли са? А, тук са, добре. Поглед на сам сега. Поглед към камерата. Да има хубави снимки после. После да има какво да избираме, да е по-лесно. И третата награда в направление най-впечатляващ дизайн, Млен Шот.
Тук ли сте? Тук са. Предполагам, или... Ами, добре, после ще я дадем. Благодарим ти, Рали. Дойде време да започнем всъщност с наградите, които са специални от нашите партньори, от нашите спонсори. Така че преминаваме към първите такива награди. Това са наградите на Клуба по роботика. Тази година решихме да наградим 3 екипа от състезанието, които участваха с специална награда на Клуба по роботика. Първият отбор е Петю. Малко по-рано, където го казах. Така, екипа отсъства, така че наградата ще бъде предадена. Следващата специална награда е за XM-Bot. Тук ли сте? Може би и те са се прибрали. И третата награда е за Robin 13. Погледнете насам. Заедно да ли сме? Преминаваме вече и към наградите на спонсорите. Първа награда на спонсорите ще връчи фирма Arubis България. Моля техен представител да дойде. Дайте път, че награди има. Здравейте на всички! За мен беше чест да видя толкова млади и креативни хора днес. Това много ме радва и за мен беше чест да видя вашите произведения и продължете така и за напред да бъдете така креативни и успешни. Наградата може ли само помощ за името на отбора или го няма? Не съм го записвал. Добре. Момче там отзад, извинявам, да се запомних. Или проекта може. И проекта не го запомних. Сирана ръка. Един е роботизирана ръка. Да, той е прославяването. Благодаря. Също така, Само една снимка. Извинявай. Да, снимка задължително. После да има какво да слагаме на сайта. Сменете се, ама... Много благодаря. После е много мъки. каза фотоапарат. Мен питате ли ме тук? Следващата награда ще бъде връчена от Bosch Инженерен център София. Моля техен представител. Награждаваме проект Smart Car. Поздравления за добрия проект и продължавайте смело напред. И една снимка обща само. Поздравления! Сега ще поканим на сцената следващата награда на спонсора Фесто производство. Да, здравейте отново. Така Фесто си избра проектът Роботикар с Иван Коневски и Владимир Григоров. Заповядайте. Проектът много ми хареса. Значи, заполучавате грамота и тези две подаръчета. И по-близичко да снимем. Благодарим.
Още награди имаме, не сме приключили. Следващата награда ще бъде връчена от фирма Теси ООД. Аз не знам името на отбора. Супер. Колегата ми, който беше част от журито и така сподели, че доста тежък е бил избора за него, но наградата, така, за която смятаме да връчим, е за отбора на Алкосниф, нали така пише? Окей, да не объркам. Това е така проект, който е свързан с и доста социална кауза. Даваме ви един плакет така за най-иновативно решение. Плакет е един, но всяко нещо е отборна работа, така че всички сте го заслужили. Така, преминаваме към още една награда. Награда от фирма Endurosat. Моля, представител. Така, здравейте отново. Ние като една иновативна компания, като сме да твърдим, че сме, всъщност си мислихме каква да бъде наградата. И всъщност нашата награда е за всеки отбор, който е тук и като отбор реши, че иска да посети нашия Space Center, да ви покажем, да бъдете наши гости, да ви разкажем как всъщност се асемблират сателитите, как се случва абсолютно всичко в компанията. И така ще се радваме всеки отбор, който желае. Моля, след това да се свържи с мен и с радост ще ви очаквам в нашия офис. Благодаря. Следващите награди ще бъдат връчени от Ехнатон България, така че ще помоля за техен представител или представители, няма проблеми. Така, тъй като ние видяхме много интересни проекти и бяхме раздвоени, всъщност решихме да наградим 3 проекта, тъй като се занимаваме с индустриални роботи и имаме афинитет към тази тема. Първата ни награда за иновативен проект отива към Софийска гимназия Джон Атанасов с проектът за антропоморфни роботи. Възможно е да са се тръгнали. В такъв случай минаваме към втората награда. Аз искам да наградя проекта STK-23 на Щеляна Кирова за нейната ръка-робот. Само погледнете насам си. Здравейте и от мен. Третата награда ще поделим с моята помощничка Ема. Ние си харесахме проекта Иновативна къща на Александра. Само свали я по-надолу и погледни насам. Благодаря. Благодарим. Следващата награда, която ще връчим, е наградата на M2M Services, която ще връчи нашия председател Дениси Сметов. И тя е за отбора VK Engineers. Дали са тук? Поглед насам. Последните 3 награди ще връчат roboticsbulgaria.com. Благодаря. Това беше
искам награда за млад инноватор в роботиката на една млада, смела и много умна дама, Александра Айхаус. Поглед насам после. Така, втората ни грамота е за най-инновативна идея сред проектите днес. RoboBee Калоян. И последната ни награда, която всъщност е специална и е озаглавена в кухнята на Robotics България. Повече за нея ще разказвам след малко. Връчваме на още една страхотна дама, която най-атрактивно представи проекта си днес. Проектът е СТК 23 Щиляна. Заповядай. Страхотно. Благодарим. Предполагам, че силно наградите са приключили до тук. Не. Време е да изтеглям всъщност и победителите. Всъщност в нашата ранна томбола, може би ако сте забелязали, малко скипнахме тази част, но сега се връщаме. Ще помоля само тук плазмата, където е, да освободим. Сега ще изтеглям 15 всъщност печеливши. Всички екипи, които са се регистрирали до 25 февруари, участваха в томбола, с която да спечелят някаква награда. Така че започваме да ги теглим и всеки, който се чуе името, нека да дойде. Ако го няма, се тегли нов. Давай, Цвети, тегли първия. Завъртаме колелото. Първи. Борис, виждам. Трантев. Борис Трантев, тук ли е? Няма проблеми, дори и да няма. Има тук. Добре. Е там, леко ще бъде първата. Така. За да ускорим процеса, затова няма да има снимки официално. Теглим втори човек. Ще ги изтеглим, после ще дойдете и ще си ги вземете, за да не губим време. Валентин Илиев. Добре. Теглим. Направо автоматично действайте, за да може по-бързо да... Защото предполагам, че повечето от вас вече деня им дойде доста. Александър Тонов. Следващия. Кого? Калоян Юрданов. Хакан Гюн. Добре. Иксан Парушев. Зора Методиева. Иво Цонев. Николета Николова.
Валентин Илиев към колегите. Следващият можете и после да си ги вземете, след като ги изтеглим. Ивайло Хаджиев. Останаха още малко, така че няма проблеми. Йоан Дубчев. Колко още тегления имаме? 4 ли са? Колко са? 4 още. Добре. 4 още, така че Кристиян Симчев. Божидар Илиев. Много Илиевци, много нещо. Мале, явно това е порадна фамилия. Може би има още една или две гръдки, които са. Радина Георгиева. И последния победител от нашата технологична томбола за ранно записване е Калин Стоянов. След официалната част ще можете да дойдете и да си получите наградата. Финално и приключваме вече и сте свободни всичките. Очаквайте Дни на роботиката 25 към Ту София до година през март месец. Следете нашия сайт, следете нашата фейсбук страница, за да бъдете актуални. И ще изпратим обратна връзка до всички, за която ще се радваме да я подадете.